Уважаеми господин години, особено с въвеждането в действие на закона за училищно и предучилищно, административната дейност се увеличи няколко кратно. И това не е само... Министър, сте наясно с това. Сигурно обаче, със сигурност обаче, не сте го изпитвали на гърба. Със всеки родител разработват. Зона по радио Веселина. Най-добри. Чакай. И ето една новина, която лично мен ме накара да се зарадвам, защото... Această цифра de aici a luat 101. Chiar voiam să te întreb de ce se numește așa. Da. Poți să-l păcălești. Și a zis gata, nu, până aici, eu așa ceva nu mai fac. După care noi am început să gătim pentru ea mai mult. Și... Am visat... Victoriei devine pietonală pe durata festivalului. În plus, tema inspirată de celebrarea centenarului 27 de алкохолни и безалкохолни напитки и скара.